Много е забавно във веселата ферма. Всички се будят рано-рано, защото ги очаква много работа и приключения. Ето сега ще ти покажа какво се случва, когато натисна някоя от картинките. В тази книжка ще се запознаеш с различни домашни животни и ще чуеш техните гласове. Ще откриеш нови приятели и ще разбереш какви звуци издават. Във веселата ферма наистина е весело, защото има много животни и всички живеят задружно.